На 15 септември училищата в община Несебър отново се изпълниха с детска глъч. През прага на общинските учебни заведения преминаха 267 първокласници. Тази година в 9-те училищни институции на общината ще се обучават над 2200 ученици. Първият училищен ден започна с издигане на националния флаг на Република България под звуците на химна. Навсякъде представители на общинската администрация прочетоха поздравителен адрес от името на кмета на общината и пожелаха на деца и учители ползотворна нова учебна година. По традиция, градоначалникът откри учебната година в най-голямото и вече иновативно училище – Средно училище Любен Каравелов. Поради обстоятелствата и мерките срещу COVID-19, в училищния двор присъстваха само ученици от 1, 5 и 8 клас, за които предстои нов етап в обучението. Пред развълнуваните деца и родители, които наблюдаваха церемонията от разстояние, господин Димитров в кратко слово окуражи и насърчи преподаватели и ученици по пътя им за успешен учебен сезон, потвърди ангажимента на местната власт към училищните институции и обеща съдействие по всеки въпрос. Поздравително слово към присъстващите произнесе и новата директорка госпожа Ирина Велкова, която поздрави учениците и подчерта, че пътят към знанието не е лесен, но всеки труд се отплаща. Отец Арсений, свещенослужител към храм Успение Богородично, благослови учители и ученици и пожела здраве и успехи. Традицията в училищата на територията на общината с прием на първокласниците бе спазена и след церемонията за началото на учебната година в сградите първо бяха въведени най-малките. Развълнувани, те следваха своите първи преподаватели по пътя към класните стаи. Там за всички бе подготвен подарък – книжка и грамота от името на кмета на общината. Училището е място, където децата осъществяват своя социален живот и качеството на обкръжаващата ги среда до голяма степен определя тяхното самочувствие и критерии и оформя възприятията им. В резултат на политиката на партньорство и доверие между общинското ръководство и образователните институции е налице най-съвременна материално-техническа база и образователна среда, в която децата на Несебърска община да се развиват по европейски стандарти. Пожелаваме на всички успешна учебна година!